така, дойде 31 октомври, денят на Вси свети или Хелоуин. Вярно е, че Хелоуин е спорен празник у нас. Истината е, че не е наш, а е вносен. А темата в рубриката «Зад кулисите» е за или против празнуването на Хелоуин в България. Повече за празника обаче вижте в следващият материал. Така, материала ще го видим малко по-късно. Тук при мен са гостите, които сме ги подбрали. Едни млади и интересни хора, които са от едната страна за празника. Това е Антонина Любомирова и Джеймс Райли, който е от Великобритания и идва специално за празнуването на Хелоуин днес. И естествено Диана Костелянчик и Боян Стефанов. Също и главен асистент доктор Таня Казанджиева, която ще ни преведе през времето и през границите на празнуването. Започваме с това, какво всъщност е Хелоуин за вас? We're going to start with a discussion. What is Halloween for you? Halloween's been a tradition which had been brought up through your families when you were younger. So it was more of a family occasion where the kids would go out trick-or-treating, spending time with the families, decorating the houses. And then it sort of progressed a bit further on. Хелоуин е традиция, която един вид се запази в предаването на семействата. Като малък той си спомня как те са обикаляли къщите, за да събират бомбони и различни шоколади. Или са, ако не им е било дадено, са изпълнявали трик. Много често това са били съвсем невинни, смешни трикове. И той си спомня като един хубав запазен във времето, защото е по-голям брат, как това е предавано от поколение на поколение като традиция. А Тони, ти как празнуваш Хелоуин? От кога? Аз започнах всъщност да празнувам, след като отидох за студентка в Великобритания. Преди това в България съм го празнувала, но много така скромно. Не е било нищо по-ексцентрично. Когато отидох там, вече имах възможност наистина да влезна в духа на празника и ми хареса. И ми хареса, защото знам, че много хора мислят, че е такъв зловещ, но пък то пък те са го обърнали на един вид на смях и на доста приятелски начин да се... Един повод за празник всъщност. Повод за празник ли обаче Диана и Боян за вас? Хелоуин. Аз първо да си призная, че само 2 години не празнувам. Това е втората ми година. До сега също съм се обличала в различни костюми. Даже в една сценка бях кризата преди няколко години, когато беше по-актуално. И съм си изкарала много хубаво на цели тържества. Обаче отскоро се замислих, защото и преди нещо ме е смущало в сърцето ми, но сега вече събрах и аргументи, които мога да изкажа. И мен това лично, което ме притеснява и ме плаши, е открития сатанизъм в празника. Тоест маскирането, което е като череп, като дявол, като въобще представители на злите сили. За мен трябва да има една граница между забавлението и тържеството, защото наистина маскарад, това е хубаво нещо и особено аз като художник, за мен това е предизвикателство да се направи един хубав грим с творчество въобще и това да си измислиш костюм, да го покажеш на приятелите. Това е много хубава емоция и преживяване, обаче самата тема, самото навлизане в темата за злото и превръщането му в нещо комично, аз намирам там заплаха и опасност чисто за човешката душа, защото не бива да се играе с злото и, както е казвам, народа има една приказка, че не бива да се играе с огъня. Не дърпа дявола за опашката, казват. Ами да, има много народни мъдрости, които ако се слушаме в тях, може би ще открием нещо полезно. Боян, твоето мнение какво е? Ти не празнуваш Хелоуин, нали? Аз не празнувам Хелоуин, да. Не си правя тиквени фенери и не се гримирам и не се маскирам. Ще вметна обаче и това, че в началото на предаването беше заявено, че днес е денят на всички свети. Да, това е така за латинската католическа традиция. Източната църковна традиция има своя празник всички свети и той е първата неделя след Петдесетница, който пък е 50-ти ден след Възкресение Христово. И в двете традиции, западна и източна,
автентичната християнска идея е примесена с по-стари предхристиянски обичаи. Аз по никакъв начин не желая да влизам в някаква крайна догматика и по никакъв начин не желая да осъждам младите хора, които искат да си прекарат весело и примерно да се гримират и да се облекат странно. Но първо ще кажа, че от една страна, при все, че ние имаме нашите местни традиции и обичаи, не знам доколко е смислено да реципираме всичко, което идва от Запад, но то е неизбежно. Западната култура е много мощна. Ние оттам сме взели модерния начин на обличане, и рок-музиката, и много други неща, тъй че до някъде това е разбираемо. И второ, ако бъде практикувано, то трябва да бъде изцяло демитологизирано и е хубаво да бъде осъзнато. Защото наистина някогашното съдържание, което се е вкарвало в този езически обичай, е противно на автентичната християнска вяра. И няма как, ако някой вземе тези неща на сериозно, да не се конфронтира с църковните авторитети. Така че това е моето нюансирано мнение. Нека младите се забавляват, но нека бъде ясно, че някогашната същина, която изпълвала празника, наистина е чужда на християнската вяра, която е друг основен стожер на нашата цивилизация и не може с лека ръка да бъде отметната. Аз силно се надявам, че колегите в момента, в който намерят видеоматериала, ще дадат знак, за да го пуснем, да обогатим разговора. Но веднага, Таня, се обръщам към теб. Ти какво прочете в тези мнения? Ами, много неща. Всъщност тук вашите гости казаха много работи. Нека да взема повод първо от последните думи на колегата. Той е много прав. В епохата на глобализацията, когато сме в епохата на интернет и на интерактивното общуване, няма начин такъв празник като Хелоуин да не достигне до България и най-вече да не достигне до българските младежи. Тук веднага правя и втората препратка, за която той говори. Всъщност, ние от Запад не сме приели само това. От Запад сме приели нещо, което вече го свързваме и с християнската традиция, като не претендирам да бъда най-добрият интерпретатор на българското православие, просто защото не съм специалист по това, но това е елхата. Традиционното българско празнуване на новата година, на смяната на сезоните, на прехода, така да го кажем, се осъществявало с бъдника в огнището. Елхата има две тези, как идва у нас. Тя идва в началото на 20 век или в, така да се каже, в края на 19-ти, с руско-турската война, с руските войни, които празнуват нова година в по-големите градове и украсяват елха. По-нататък идват влияния от Чехия, от Германия и така нататък, и така нататък. Това беше втората линия, която искам да кажа. Ние сме приели елхата, но тя с нищо не е застрашила и ние не сме загубили българската си етнокултурна идентичност. Подчертавам, етническа и културна идентичност. Другото, което искам да кажа, изключително важно нещо каза нашият английски приятел и познайник. Ами, при тях този празник е разположен в кръга на семейството. В другите страни и в България този празник е разположен в публичното пространство. И ако забележите фокуса, публиката, към който той е насочен, това са младите хора. Децата, младежите и хората до около 40-45 годишна възраст. И тук искам да задам следващата тема, по която да помислят нашите гости. Всъщност, какво прави Хелоуин? Хелоуин ни дава възможност да празнуваме. Да празнуваме по-лесно, без една предварителна подготовка, каквато, например, биха изисквали това ние, дори в студиото, да се преоблечем в кукери. Ние не можем с вас утре да отидем в магазина и да се направим на едни истински кукери. Преди обаче да продължим дебата, нека да видим материала, който подготвихме. Хелоуин е празник, който се чества в нощта между 31 октомври и 1 ноември, най-вече в английско говорещите страни – Великобритания, Ирландия, Канада и САЩ. Началото си води от келтският езически празник – Сауин и католическият Вси Светии. По традиция на празника се носят страшни костюми, правят се тиквени фенери и се обикалят съседите, които раздават бомбони и сладки на малките деца, за да не станат жертва на техните шеги. Тиквеният фенер е знаков елемент от празника. Легендата за неговото възникване е колкото забавна, толкова и мистична. Светещият Джак. Така се нарича тиквеният фенер, който емблематично се свързва с празнуването на Хелоуин. Кръстен на ирландски пияница, който успял три пъти да надхитри дявола.
След последната им оговорка да живее спокоен живот още 10 години, Джак внезапно починал. Тъй като бил грешник, не можел да отиде в рая, а заради сделката си с дявола не можел да отиде и в ада. На прага дяволът му дал въглен от ада, който Джак поставил в издълбана ряпа, след това тръгнал да скита по света в очакване на страшния съд. Когато празникът се пренесъл в Америка, ряпата е заменена от тиквата. И днес, наближавайки вечерта на 31 октомври, той отново оживява в ръцете на маскираните младежи, празнуващи Хелоуин. Така, вие подготвили ли сте си един такъв светещ тиквен фенер? They're asking us about the pumpkin. Have you got one ready? We've got an extra large pumpkin ready to actually design. I think that's one of the joys of Halloween is actually getting people together with your children and your family and creating the pumpkin together and actually spending a bit of time creating it and having it in the house just maybe just for the one night, but they are a nice piece. Да, имаме една огромна такава тиква, която всъщност сега след предаването ще направим дизайна. Той това каза също, че си спомняше като малък е било част от самата традиция да се събира цялото семейство и да декорират заедно тази тиква или няколко тикви, да ги правят фенери, да украсяват. И това е бил един важен такъв символичен момент. Аз ви виждам, че вие сте в много интересни костюми. Не мога да прочета какво означавате. Освен тук знакчето, че вие сте вероятно стюардеса или пилот. Да. Джеймс? She's saying about your costume. It's very nice. It's very interesting. She's asking what is your idea behind and what you are actually representing. The recent craze with all the movies representing vampires. I think vampires have taken over the world in the movie themes. So I thought I'd follow that up with my costume tonight, with the love, well, it seems like the world loves them at the moment. В момента е много модерно. Вие знаете, че и нашата българка Нина Добрев е в този мой любим сериал Дневниците на вампирите, както и много филми са направени. Той реши да се маскира като, да гизира като вампир, тъй като смяташе много актуално и много модерно. Крият ли се хората зад маските? Това, което можем да кажем, че да, има и такъв момент, но той по-скоро може да се отнесе към нашето съвремие. Ние имаме много маски. Това се вижда особено ясно в България в последните дни. Но всъщност, нека направим и един паралел с нашите кукерски игри, с това, с което приключихме предната дискусия. Ако се вгледаме в Хелоуин и го разчленим на атрибутика, на декорация, на обредни действия, на кухня, свързана с празника, ще открием много от тези елементи и в българската фолклорна култура. Много ми се иска да започна с тиквата и с фенерите, защото това е нещо, което много радва малките деца. Ние също, вероятно, ние с вас, като по-малки си спомняте, правихме без повод динени фенери, което всъщност се обяснява с факта, че към края на август летните нощи са дълги, тогава е и голямата реколта от дини, която се събира и по този начин нашите родители ни създаваха малко радост. Да. Това е едно и от преданията за това, че в щатите, тъй като имало много големи реколти от тикви, затова ряпата е заменена с тиква там, а не се използва ряпата. Това е едно. Да погледнем обредната трапеза на Хелоуин. Има обредна пита, по която също се гадае. Мисля, че за всеки българин е ясно кога е нашата обредна пита, кога се гадае. Там също има монетка, при нас има монетка. Както казах, украсява се дърво. При нас също се пали бъдника в огнището. Също така ябълката. В Хелоуин съществува една такава образност, че трябва да се извади ябълката от казан или голяма кофа пълна с вода. В българския фолклор ябълката също има своето символично значение и в двата празника, ако направим паралела, тя е свързана с любовта. Изобщо много прилики можем да открием между Хелоуин и българската фолклорна култура и много ми се иска тук да припомня още нещо, което вече влиза в областта на колегите историци. Има съвсем точни исторически сведения, че в южната част на Европа в древните времена са били населявани от келти. Келтите си в своя път са преминали и през земите на България.
ако се разходите и по старите гробища на така, за съжаление, вече по западналите ни и по изоставени села, вие ще откриете много кръстове, които са на покойници, погребани по християнски обичай и които много-много напомнят келтските кръстове или имат много общи елементи. И аз бих призовала да търсим приликите, защото разликите винаги се намират и много лесно. Но по-важно е да видим това, което ни обединява. Бояне, ти откриваш ли нещо в този разговор, което би могло да ви обедини вас, младите? На една маса, освен че хора, които имат едно разбиране за празника, хора, които имат друго разбиране за празника. Разбира се, ние можем да се обединим около факта, че българските народностни традиции, подаряването на мартеници на определена дата от годината, нашите коледни обичаи, нашите кукери, нашите всякакви неща, свързани с Гергьовден или Петровден или Димитровден, както и нещата на Запад, останали от келти, германи и тем подобни стари народи, са всички част от европейското и човешкото културно наследство. В този смисъл аз като човек, който не празнува и няма да празнува Хелоуин в този карнавален вариант, аз не желая тези традиции да бъдат забравени. Те трябва да бъдат запомнени, трябва да бъдат осмислени. Какво са били? Това, което аз призоваваме, идеята, която е стожерът на нашата съвременна цивилизация, която е християнската идея, която учи на любов, на разбирателство, на търпимост, дава изключително упование на човека по въпросите за живота и смъртта, да бъде разбрана от младите хора. И тя да бъде основата в живота им. И нека над нея вече, когато тя служи като основа, да се надгражда, пак подчертавам, демитологизирания и изпразнен от съдържание остатък от езическите ритуали. Защото в момента е много красиво, нали, да правим тиквени фенери или да се обличаме странно. Но в онези древни времена преди християнството, светът всъщност е бил много по-суров и в много отношения много по-кошмарен и ужасяващ. И аз вярвам, че християнството е поправило това нещо и изградило нашата днешна цивилизация. Затова не трябва то да остава на страна, а ние да почваме да черпим изключително от езическия културен ресурс. Това е моя призив. Да научим това, което е фундамента на нашата мисъл днес, и около него да го украсим с останалото качествено нещо от старото езичество. С красивото, с изкуството, но не с неговата идея. Защото келтите на времето и човешки жертвоприношения са правили, освен че най-вероятно са имали подобни празници. Нашите траки тук са имали също странни обичаи, които абсолютно не биха съвпаднали с сегашните идеи за жестокост. Или разни, например, орги или масови тържества с примерно вино, които елинския свят е представил на последователите на тогавашните култове. Това е моят призив. Нека заради останките от езическия културен ресурс не забравяме фундамента на нашата цивилизация. Тони? Аз смятам, че света се глобализира и част от глобализацията са всичките тези традиции, обединяване, както госпожата каза, в едно с общите прилики, синхронизиране, и аз не виждам нищо лошо в това. Да, има го момента, нали, много хора казват, че комерциализация, но и Коледа е комерциален празник. И много други празници се превърнаха като средство на печалба. Както виждате, много хора сами си правят костюмите, което пак е един източник на такава една емоция, креативност, един положителен аспект. Ти искаш да кажеш за Коледа, да? Кажи. Не, друго нещо ми направи впечатление. За мен е една ключова дума и това е лесно. Защото когато нещо се прави лесно, аз вече от личен опит съм се убедила, откакто станах студент. Много исках да ми е лесно и винаги се набутвам в някакви неща, така че знам, когато нещо е така, то цената му е скрита. И в случая, когато лесно се празнува, както споменахте, ние не виждаме цената и за мен това е да се размият границите между добро и зло, което според мен това е най-голямата опасност, защото в психологията, както се казва, един праг, когато има пренасищане, прага пада. И един ден ние ще осъзнаем, че всъщност бъркаме добро и зло и самите ни възприятия са, как да кажа, промити и нямаме ценности. Аз искам тук, ако мога да се намеси и да се обърна към уважаемите гости, които имат много добри разсъждения и да тръгна точно от християнския фундамент. Според мен
у нас, поне в България, за другите страни не мога да говоря, ние точно сме стъпили на християнския фундамент с факта, че проявяваме толерантност към един празник, който не е изконно български, но който ние сме приели сме и хората, които са дошли да го празнуват с нас и по един или друг начин сме го интериоризирали през нашата българска гледна точка. Защото ако видите в арабските страни, нали ще се съгласите с мен, че Хелоуин няма как да бъде празнуван. Именно точно това е великата европейска християнска цивилизация. Абсолютно съм съгласна с вас. Ни дава тази свобода ние да правим личния избор. Личния избор на душата си, но аз съм убедена, че той е основан именно на този християнски фундамент, за който говорите. Но тук и бих искала да обърна вниманието и на нашите приятели в студиото и на обществото. Ние имаме друг проблем. Утре един голям български празник, народните будители. Ние нищо не правим, за да стане този празник по-лесен, умишлено използвам думата, по-атрактивен за младите, така че те да го празнуват от сърце. Просто ние сме застинали в едни казионни, стари, консервативни рамки. И за това за момента Хелоуин измества Денят на будителите, който трябва да бъде в България празникът на младите. И аз мисля, че това е задачата, която стои пред нас. Как да направим така, че Хелоуин да бъде равен, а не по-голям от Денят на българските будители? Аз си мисля, че това наистина е един прекрасен финал на нашия разговор. Благодаря ви на всички вас, че бяхте в студиото на предаването на Ръба. На тебе, Джеймс, и на тебе, Тони, ви пожелавам една хубава празнична вечер. На вас ви пожелавам наистина да успеете всички млади хора да направим така, всички заедно, че утрешния ден да стане много по-велик от днешния Хелоуин.